Добре дошли в новия клип, в който имам си нова кола. Вика се Нива. Чай да превключим на скорост. Все пак карам се на ръка, не съм си служил никакви там тем подобни работи. Плюс това, тази кола няма хидравлика. Нема си да представя как се една кола се завива. Леко прекъсване видях един приятел. Отбих се да го такова. Опа, влезнах от черния път направо. Да, видях един приятел, исках малко си поговориме, вика типа откъде излеза с тая, вика гробница. Разбирам го, това е кола на поне 40 години, горе-долу 87 година е, и пета, точно 87 година е втората Нива, където вземах за части, а тази е 85-та. Интериорът е много простичък. Опростено, чудо, нема компютри, нема нищо, нема музика, затова имам една колонка там. Свири лекичко, тихичко, ама не се чува от това, защото ако забелязвате, може да си видиш асфалта отдоле. Ето, сега ще приближим. Караш и си гледаш асфалта отдоле, нема ядове, колата върви културно, не загрева. Лично аз изгубих скоростите и трансмисията. Не че съм ги изгубил, аз само ги служих, защото нямаше, когато я вземахме. Карам си на третичка, боли ме, да. Културно, 40. От тук дума жешко, защото генерацията е отдоле. А генерацията е много готина, няма крайно гърне. Една тръба, къде се свършва при кардано и това е. И имаш Нива. Плюс това, онази е та туба ми е резервара. Она това е там ми е резервара. Вижда се двигатело, може да си го погледнеш, си го разгледаш. Не е загрева, нищо няма. Бати го такова. Нали, не е за дълъг път. Друса, тропат от всекъде дрънка, ама това е Нива. Това е така за черен път да го караш. Да, превключиме. Сега сме на втора. Карам без ръце. Опа, спортен влад забрави да кажа. Няма какво прави, спортенно. Обаче по дупките главата ти прави вътре, не знам, прави мазало. И сега се прибирам по черните пътища, викам да няма полиция пред центъра, защото аз нямам документи за тази кола все още. Чакам ги да ми пристигнат. Има всичко платено, ама документите не са в мене. Затова сега по черните пътища. Върти. Ама, яко, значи това не се водиш у Rolls-Royce, водиш се у Нива. Дупката и усещаш у зъбите. Това е красотата на руската техника. Всека дупка има различен вкус. Си караш лекичко и ти дреме. Да, общо взето това иска да ви покажем каква нова придобивка си имам като за кола. И общо взето това че е клипа. Беше ми приятно, абонирайте това, харесайте се клипа, абонирайте се за канала и ще се видим по-натам. Чао!